Сега възниква една малка проблема. Тъй ли? Да. Ама слушай, то малък човек, малка проблема. Ама селото е голямо, бе, Горни Лом, разреши, голямо село, нали? И се пита в задачата, дали два тъпана да ударим или двама души, един тъпан да ударим. Ма той не е проблема, ла. Как не? Не е той предимство. Тъй де? Два пъти заселвано, бе, Горни Лом, бе. Бе, и втория път от двама братя. На двата бряга на река Лом. Има ли са и два събора, бе? Един е на Великден, един е на Петковден. И са месили два ляба, нали? Защо и няма да ударим тъпана? Почему? Почему? Догадай се защо. Потому защото Горни Лом има два химна глава. Стария го знам, бе. Кой, бе? Горни Лом е нашата гордост. Ама имат и нов химн. Кой? Зато и дай туш. Химн на село Горни Лом изпълнява мъжската вокална група на селото. Туш. Чакай. Аз авари. Горноломци сме ни весели, ето ни сега пред вас. От Мичо сме ни израстали, радост носи в този час. Песните ни са възторжени, от труда не се боим. Младост грева в очите ни, злото ни ще победим. Но когато дъх ни призове, песните ще станат зов. На родината мечтите си ни ще поднесе с любов. И врагът тога ще разбере как се брани роден кръг. Горни Лом не ще се добере той през граничния път. Горни Лом е чуден земен рай, хубаво се тук живе. Горди сме със своя роден край, обич в душите грей. Ние сме весели мечтатели, славим днеска младостта. Песните ни са приятели, гълъбял на радостта. Гълъбял на радостта. Гълъбял на радостта. Красиво балканско село е Горни Лом, разположено на двата бряга в горното течение на река Лом. Над селото се издига най-високият връх в западна Стара планина – Миджур. Два пъти е заселвано селото. Първият път по време на римското владичество. За второто заселване се разказва стара легенда. Живеели двама брати от Стара планина, село Равно Буче, сега е Югославия. Живеели в мизерия в Балкана. Решили да намерят по-хубаво и по-равно място за живеене. Преминали от сам Балкана и тръгнали по течението на река Лом. Стигнали до сегашното селище Средогрив, където решили да се заселят. Връщайки се да преведат семействата си, спират да починат и да похапнат. В торбите си носили само хляб. Наклали огън. Единият от братята бил ловец и носил пушка, а другият рибар. Ловецът тръгнал из гората, а рибарият из реката. Дано намерят нещо да сготвят. Ловецът забелязал елен, стрелял и тръгнал по следите му. Намерил го да лежи окървавен пред алтаря на малка камена църква. Върнал се да извика брати. Отправили се двамата към малката църква и влезли в нея. Като влезли в нея, се смаяли от нейната красота. Помислили се, че са изпратени по Божие внушение и че по-нататък църквата не трябва да остане в пустота. Решили да се заселят, почистят и възобновят службата. Така според легендата се турило началото на сегашното село Горни Лом. Църквата Света Параскево става под селото вън от нейния район.
красива смесица от бивало и небивало. А каква е сегашната действителност в Горни Лом? Може би това знае най-добре кмета на селото Цветан Еленков. Още повече, че той е кмет от 11 години насам. Както се вижда, необятният район на Горни Лом представлява един естествен парк, обрасъл с вечна зеленина и вековни широколистни и долистни гори. Десетки извори, от които бълва бистра питейна вода, създават началото на река Лом, която след като даде своята мощ в турбините на централите, бавно потегля към Дунава, където се влива край град Лом. Но хората отдавна са разбрали, че само с въздух и вода не може да се живее и затова с упорит труд са създали настоящата икономика на селото, която дава поминък и облик на селото. Тук може да споменеме ТПК 20 септември с цех за шивачество и дърводелски цех. Участъка на горското стопанство за дърводобив и дървен материал и особено завод Миджур, който където няма домакинство в селото, където не е работило в този завод. Всички тези предприятия създават условия за добър живот на хората в селото и затова в селото имаме много млади семейства. Имаме много деца, целодневна детска градина, в която имат 40 деца и училище с 80 деца. От първия ми мандат като кмет аз осъзнах, че културата и духовната среда имат особено значение за живота на селото и затова първо се заех да ремонтирам салона на читалището, където развива своята дейност. И с нашия турашки фолклор ние отлично се представяме в Копривщица, където винаги взимаме първи места и златни медали. За първи път камерата на българската телевизия идва в нашия край, в далечния западен край, но ние турлаците сме горди, че със своя фолклор, със своите песни, танци има какво да покажеме. И както се вижда от нашите изпълнения, ние се гордеем с това. В тези трудни времена, когато много училища се закриват, много детски градини, ние строим в момента нова детска градина с парно отопление. Училището също е с парно отопление. Персонала е отлично подготвен и всички са редовни учители с висше образование. И имаме добре уредена здравна служба с лекар, зъболекар, фелдшер и медицинска сестра. Сградата на кметството, която е срещу нас, пак е построена в близките години, където се вмести новата поща и новата централа хванала цялото село с телефони. Също се грижиме за хигиенизиране на селото. Почти всички улици са асфалтирани. С тези средства, които хората при нас не се чувства безработица. Почти няма семейство, в което да има безработни. И както виждате, на селото са изградени все нови и масивни къщи, а някои от тях с вкус от самите стопани, така са поделени, че е приятно да се живее в тях. И ние ще продължим да създаваме такава инфраструктура и такива условия за бъдеще, че хората от Горни да не бягат, а даже да се връщат тези, които са по големите градове. И тук искам да припомня един куплет от химна на Горни Лом. Горни Лом е чуден земен рай, хубаво се тук живей. Горди сме със своя роден край, радост в очите грей. Аз съм Гошко Хубавеца, вечният ерген. На Балкански полуостров няма друг кът мен. Влюбени са в мене всички и женички и вдовички, блазе човеко като мен. Червената ти връзка, червената ти връзка, червената ти връзка, мило либеле, сърцето ми пръска. Червената ти връзка, мило либеле, сърцето ми пръска. Аз имам две съседки, две котетки, черноката егинка, а пак русата калинка. Черноката егинка, а пак русата калинка. Деден тичам аз по гинка, вечер люня се с калинка. Сал се чудя и се мая, де ще му излезе края. Сал се чудя и се мая, де ще му излезе края. Айде, че докато мъкнем то са тъпа, разбираш, жандровците от екипа ще изловят пастървата. Ма нека изловътва. Ние ще вземем по една пушка, ще отидем в гората и ще грънем по една сърна или по едно диво прас. Бе, тебе мечка гонена на тъй, бе.
Кое, бе? Ба, Боже! Ма нека дойде, бе! Ба, Игнат Здравковски, той те приказвал, нека дойде. Нека дойде, ама. Какво, ама? Ти плашиш ли, ма, бе? Не те плаша, Виж, бе. ма, бе, как те сграбча. Не те плаша, бе. Не те плаша, бе. Не те плаша, бе. Не те плаша, бе. Никола! Не те плаша, мечката си мечка. И той те един ден в мечкин ден. Има такъв ден, има тук, нали? Мечкин ден. Решил да се качи в Балкана и жена му вика: Игнат, де отиваш, бе? Днеска е мечкин ден, не се чуеш какво приказва. Ма жена му река. Да, щак. Той е рекал: какво пък, ма? Като и мечкин ден, нека дойде, ма. И се запътил в Балкана. Добре, ма мечката срещу него. Че го яла, че го тъпкала, че го гризала, че не знам какво, не знам, че във Виденската болницата го закарали. Ма нека дойде, бе, какво толкова, бе? Нека дойде да видиш, бе. Дойде, бе, мечката ли да дойде, бе? Виж са, бе. Каква мечка, аз ти говоря, нека дойде Цвятко Антов Буцановски, бе. Той да видиш какви ги знае. Абе, тото и друго, бе, те си. Ма твоето са лакарди, бе. Ти да видиш той кой знае, бе. Нека те изгей, мечката. Нека те изгей. Видя ли? Бай Цвятко! Проучихме та. И досието ти показа, видяхме и досието ти. Кой ви дава моето досие? Ма слушай, бе, ние четахме вестниците, къде си ги писал там, тия за вицовете. Да, Цятко, Молите се. разкажи някоя местна латъргия, бе. Еми аз ви казах това за Данчо. Друго ще ви кажа. Кажи, бе. Дядо Ганчо и Гана си живеят стари хора, нямат наследство. Тъй. Имат магаренце, кученце, котка, две кокоши и едно петленце. Така, стареца казал: айде бе, намеси една пресна питка топла с сиренце, че ми изгорела душицата. Тя казала: абе, дядо, нямаме брашно, разбери ли, знаеш, че го сушихме. Нямаме. Ще изтупаш чувалите, все пак ще се намери колко за двама души да се нахранат. Тя отишла да тупла и изнесла цела паница. Добре. Хайде меси ти. Бабичката почнала да меси пресната пита. А дядо Иван Ганчо отишъл при комшиката Радка. Ама си имал взимане-даване там по пролета и любовта. Си взима. Аз ще отидем при комшиката да искам да ми даде сиренци и масълцета да се нахраниме. Отишли и се забавил той половин час. Идва си той: ето ти маслото, ето ти сиренето. Хайде сега. А тя казала: питата е готова. Абе, дядо, много се ти забави. Пък как нема да заве? Тя вдовица и ми каза, че ми дава това без пари. Аз иска да си го платим. И когато и трябва мъжка работа, я да отидем да свършим мъжката работа. Така че няма да имаме пари. Той свършил мъжката работа. Игра, Яно, да игрamo, Яно, дор смо младе и зелене, Яно. Дойче иже, дойче гриже, Яно, дойче деца, пеленчета, Яно. Kad pojdomo na oroto, Jano, Rejovka, orovodi, Jano. Opasala srmen kolan, Jano, na kolana viti pavti, Jano. Na kolana viti pavti, Jano, pod kolana muško čedo, Jano. Село Горни Лом, скътано високо в дебрите на западна Стара планина, в които лъкатуши река Лом. Едно село, което дълбоко пази своя бит и душевност, като смело навлиза в създаването на нов бит и култура. Едно от новите предприятия е клона на Лима ЕАД, град Монтана, с чието активно съдействие се осъществяват и голяма част от преобразованията, особено в сферата на културата.
Някога в Горни Лом е бил развит един рядко срещан занаят – виларството. В първите години на нашия век търговецът Моско от Видин докарал от Австро-Унгарската империя занаятчи и вилари, които започнали да правят трироги вили. И така оставили на горноломци този занаят като наследство за дълги години напред. А какво е завод Миджур за днешния живот на горноломци, ще ни разкаже директора на завода Люсиен Иванов. Да, виларството е стар занаят, който е решавал поминъка на горноломци. Но днеска основният поминък, който решава горноломци, е завод Миджур, който дава 50 на 100 от поминъка на населението. Завод Миджур произвежда промишлени взривни вещества, които се използват в нашата рододобивна, въгледобивна промишленост. Открити и закрити рудници. Обема на промишлената продукция някъде за 1995 година ще надхвърли някъде около 100 милиона. Основната цел на ръководството на завода е да запази завода като производствена единица, за да може да запази младото население на завод на Горни Лом. Ние се стремиме с нашите възможности да подобриме условията на труд, да увеличиме капиталовложенията, да запазиме, решаваме проблемите на екологията и смятам, че резултатите, които е постигнал завод Миджур, са добри. За отбележаване на някои сродни и други предприятия и в района, и в региона, ние в момента набираме и назначаваме нова работна ръка, което според мен смятам, че е полезно и е гаранция за укрепване на това, което казах преди, че завод Миджур ще решава съдбата на горноломци. Балканът за Горни Лом е и горското стопанство, и дървопреработващата кооперация. Какво се произвежда в трудово-производителната кооперация в Горни Лом, ще ни каже председателят и Георги Антов. Кооперацията ни е специализирана в производство на шиващи изделия и на дребни дървени изделия. Основно. В шиващия цех произвеждаме за сега основно производство ни е работното облекло. В същото време работим на шлеме на различни фирми, работим дамско бельо, работим спално бельо, работим медицински пристилки и всичко това, което ни се предостави от клиентите. В дребни дървени изделия предимно работиме така наречените стоки за бита, а това са разните видове хаванчета, дъсти за хлеб, няколко модификации, чук за месо, детски юлки, детско столче, точилка за баница, хаванчета, гаванги и други струговани изделия, които сме в кооперирано производство с ТПК Септември, град Монтана. Тукашните хора казват, че Балканът целия е на Горни Лом. За горноломци Балканът не е само дивна хубост. Той е и поминък. Тук е язовира, каскадата, ВЕЦ Китка с 4 електроцентрали. Ще попитам Георги Миланов, винаги ли е светло в Горни Лом? Да, винаги в Горни Лом е светло, благодарение на 4 централи, които са направени тук. Кога построихте ВЕЦ Китка? ВЕЦ Китка е построена и е пусната в действие 1951 година и е дело на младежка строителна бригада. А вие от кога работите?